Те още без разплащане от страна на държавата към шуменската фирма автомагистрали Черно море. Пътните строители има да получават около 28 милиона лева за миналогодишният ремонт на магистрала Тракия, заради което имаше и многобройни протести. Въпреки решение на Народното събрание от 20 април, и обещанията, че пари ще има в началото на месец май все още разплащане не неосъществено и фирмата продължава да бъде в затруднено финансово състояние. След запитване на телевизия, шумен от агенция път на инфраструктура обясниха, че в момента се обработват всички внесени от пътните фирми документи, които са общо около хиляда и че са предприяти всички нужни мерки за да се плати на дружествата в най-кратки срокове, но без да се оточняват конкретни дати. Междувременно от автомагистрали Черноморе остават в протест на готовност.